предаването днес. Най-сетне Стара Загора има превентивно-информационен център по зависимости. Професор Робърт Клонинджер пред камерата на Отвори очи. Превентивно-информационният център по зависимости към Съвета по наркотични вещества беше официално открит и осветен в Стара Загора на 20 септември. Отче наш, който в небесата си, Твоето име дойде, Твоя царство бъде, Твоята воля, както в небето на земята. Насъщния ни хляб дай нам добротни, както и ни прощай на длъжниците, и ни въвеждай в изкушение, но ни прокажеш от Твое царство. В него ще се провеждат занятия на терапевтичен театър, арт-терапия, станция, рисуване. Ще се води и терапевтична дейност с зависими лица и техните семейства. Ръководител на дейностите в центъра е Радостова Гимян, която е секретар на Съвета по наркотични вещества към община Стара Загора. Помещението е ремонтирано със средства от общинския бюджет. Кой знае защо Стара Загора не присъстваше на картата на местата в България с предлагана помощ при зависимости. Дори малкото, което е направено другаде, не беше направено от държавата тук. В същото време, само на 20 км от Стара Загора в Раднево е най-голямото отделение за лечение на зависимости у нас. В Стара Загора от 2 години има клон на сдружение Майки срещу дрогата, който прерасна в родителско сдружение, а сдружението на психолозите Избор успешно помага. Време беше да се стъпи на ново ниво и това стана на 20 септември с откриването на превентивно-информационния център. Говорим с Николина Горова, председател на Съвета за наркотични вещества, и Радостова Гимян, секретар. В деня, в който се сбъдва една голяма мечта за Стара Загора. Открива се за първи път тук превентивно-информационен център. Как стана така, че до сега Стара Загора нямаше такова нещо? Явно сега бяхме готови да се случи това нещо. Мисля, че обществеността на Стара Загора в един дълъг период от време се правеше, че проблема не съществува. Неглижирахме леко нещата и си казвахме, ако не им обръщаме внимание, може би те няма да съществуват тези явления. За жалост проблема в Стара Загора е съвсем същия, какъвто във всички останали градове и вече беше крайно време това да се случи. Всички обществени организации, които се занимават с проблема, очакваха това събитие и заради това ние сме много развълнувани днес, защото действително имаше огромна, остра нужда от това и аз смятам, че с енергията на радост, която от тук нататък ще изпълни с живот центъра, превентивно-информационния център, Стара Загора много бързо ще навакса изоставането и аз съм сигурна, че в много отношения ще станем еталон за справяне с проблема. Да, също мисля, че ще дръпнете крачка напред от просто превенцията така наизуст. Ще имате работа и с хора, които имат реална проблема. А за енергията на радост аз съм чувала. Какво се планира? Тук вече само от условията виждам, че са заложени доста интересни неща. Да, тук наистина ще е едно много функционално място и занапред, освен че ще има координация, информация и превенция, ние ще се занимаваме и с ресоциализация на зависими лица, с така наречената арт-терапия, арт-терапевтична дейност на психодрамата, на изобразителното изкуство, на гранчарството, на танца и на музиката. Има ли ресурс за всичко това? Да, имаме ресурс за всичко това. Имаме специалистите, които ще работят за всичко това и в момента разработваме програмите, по които да започнем. Мислим, че от края на октомври това всичко ще започне да действа. Сега, каква е ролята на доктор Добринов? Виждам, че той е основен герой и днес знаем за усилията му толкова време да постигне някаква промяна. Доктор Добринов е един от основните членове на един много голям екип, който наистина задейства всичко това. И той е човека, който винаги дава рамо на тези събития. Ние сме изключително благодарни за неговия професионализъм и подкрепа. Той ще работи също в този център, ще бъде и като терапевт и се надяваме за напред заедно с него и с психолози като Яна Христова и също други специалисти да разработим всичко и тук да стане място, където човек наистина да намери своят дом и своята утеха и упование. Аз пожелавам наистина голям успех от името на Сдружение Майки срещу дрогата и на всички, които гледат в момента, защото вярвам, че това е бъдещето, това е крачката от... Може би това е предимството да правиш нещо след другите. Нали? Абсолютно съм съгласна. Аз точно това имах предвид. Има много градове, където тръгнаха много енергично, събраха много опит. Ние смятаме да използваме този опит. Има много градове, в които има такива структури, те стоят точно като препарирани цветя някъде в ъгъла.
Така че при нас не е така. Има организации, има натрупан ресурс и опит от хора, които са били част от решаването на проблема. Сега те намериха своето място, където да обединят усилия. И аз силно се надявам, че в рамките на година и нещо ние ще затворим цикъла. Защото благодарение на доктор Добринов, благодарение на това, че психоболницата в Раднево дава възможност за детоксикация и ние ще можем да направим доста по-сериозна крачка, т.е. да позволим на хората, т.е. младежите в различна степен, които имат този проблем, да намерят решение тук, чрез превентивно-информационния център. Пожелавам успех! Благодаря ви. Доктор Добринов, тия последни минути преди откриването, това ли е голямата мечта, която се сбъдна? Аз мисля, че това е само едно начало. Това си говорихме и с Радо Сологимен, че всъщност работата първа започва. Всъщност трудното беше да открием центъра, но дейностите сега трябва да бъдат планирани и осъществени, което е всъщност идеята. Като един пряк свидетел в тия събития от години, мога да кажа, че тук в Стара Загора виждам сплав между гражданско общество и местна власт. Лесно ли се постига това обаче? Категорично никак не беше лесно, но искам специално да благодаря на Радо Сологимен за това, което свърши. Тя свърши наистина една брилянтна работа и нямаше да се осъществи тази идея, ако тя не беше полагала тези продължителни усилия. А вашата роля тук каква ще бъде? За сега подпомагаща, по-скоро консултативна. Всъщност основната работа ще върши госпожа Лагемян. Професор Клод Робърт Клонинджер от Вашингтонския университет Сент-Луис, САЩ, е сред най-известните световни имена в психологията, психиатрията и генетиката. Той открива значимата връзка между различни черти на характера и субективното щастие, като създава така наречената от него наука за благополучието. Това беше и темата на неговата публична лекция в Медицинския университет Пловдив. Чрез генетични проучвания на близнаци, американският учен професор Клонинджер е доказал за пръв път в света, че различните черти на човешкия характер се унаследяват. Сред тях е склонността към алкохолизъм и други психични особености. Създаденият от него уникален метод за изследване на темперамента и характера на личността намира мащабно приложение в общата клиничната психология и изследването на здравето. На основата на своите проучвания професор Клонинджер е създал нов интегративен метод на психотерапия. Публикациите на професор Клонинджер са цитирани хиляди пъти в международната научна и популярна литература. Неговият основополагащ труд «Тест за темперамент и характер» е цитиран общо 1024 пъти през последните години. Заради огромните си приноси професор Клонинджер е избран за академик на Американската национална академия на науките и е носител на десетки отличия, като наградата за цялостен принос на Международното общество по психиатрична генетика, наградата Адолф Майер на Американската психиатрична асоциация и редица други. Сред престижните му награди е и призът от 2000-та година за цялостен принос от Американското общество за медицина за зависимости. Професор Клонинджер бе така любезен да застане пред камерата на Отвори очи. Искам да ви представя и професор Клонинджер, Робърт Клонинджер, пред сградата, където той изнесе една много интересна лекция за благополучието, но днес ще говорим за изследването му във връзка с зависимостите. Професор Клонинджер, кажете ли нещо за генетичните изследвания, които сте правили? В частност за унаследяването на зависимостите. Съществуват много такива проучвания, някои от които проведени от самия мен, чиято цел е да се докаже дали наистина съществува такава възможност. Опитваме се да разберем самия механизъм на наследяване, как протича и дали сега и какво би могло да бъде в резултат на него. Например, ние различаваме два основни модела при злоупотребата на вещества от хора, независимо дали алкохолици или зависими от наркотици. Тези, които употребяват психоактивни вещества, за да се прекарат добре, да стимулират сетивата си и по този начин да се доставят удоволствие. И другите, които прибягват към употреба на наркотици или алкохол, за да намалят своята тревожност, да се успокоят. За тях това е изход от плашещата ги реалност. Всъщност, аз различавам два отделни типа хора, които стигат до зависимост. Едните са чувствителни, лесно раздразними, импулсивни личности, които са склонни към крайности. Често такива хора развиват агресивно и антисоциално поведение или другата крайност, която изпадат, е да експериментират
с всичко, за да разберат какво ще ги накара да се чувстват добре. Другият тип започват да употребяват доста по-късно, като тогава те, освен че са личности с напълно изграден характер, притежават и знания, умения, които им позволяват да водят един привидно нормален живот. Общото и при двата типа е, че въпреки съвсем различната мотивация, резултатът от действията им е създаването на зависимост. Важно е да се отбележи и разликата между типажите, която се проявява при тези, които започват от ранна възраст, най-често в пубертет. Често още на тази възраст те се опитват да или употребяват няколко различни вида наркотици или алкохол. Експериментират с много неща, които в последствие се отразяват върху тяхното физическо и психическо здраве. Дрогата се взаимодейства и обърква процесите на съзряване и израстване, като пряк резултат на това е най-малкото воденето на един нестабилен начин на живот, както и неспособността да могат да се усещат нормални хора. Често те са неспособни да се задържат на стабилна работа, имат проблеми с общуването. В дъното на тези проблеми лежи това, че целият им натрупан житейски опит се е въртял около наркотиците или пък алкохола. Тези, които започват, всъщност те нямат друга идентификация, освен чрез наркотиците или алкохола. Така е. Това е така, защото в техните очи това е единственият им познат начин за справяне с реалността. Въпреки различията и в двата случая, за да можем да решим проблема, най-важно е да открием първопричината накарала тези хора да потърсят средство за бягство от реалността. Следващата стъпка е да им помогнем да разберат, че от живот без зависимост не само няма да загубят, но дори ще спечелят. Да осъзнаят и преценят сами реалната стойност на кратковременното удоволствие от наркотиците, изправено срещу възможния резултат от развитието на талантите, които всеки човек носи в себе си. Така стига до заключението, че всъщност могат да искат и да получат много повече от живота, ако работят и уважават себе си, отколкото наркотиците биха могли да им дадат. Този подход за терапия е малко по-различен от масово разпространените методи за лечение. Същността му е да се работи и набляга най-много върху това, какво наистина би искал дадена личност за себе си, за живота си. Логиката тук е проста, не може да накаран дори на сила някой да пожелае нещо, което не иска. А ако някой поиска да се друса или да пие, знаете ли, понякога се случва да имаме работа с програми, защитаващи тезата, че ако наистина искаш да направиш нещо, по-добре е да го направиш. Тук логиката звучи желязна, затова трябва да насочим човека да се опита да прецени възможните последствия от постъпката си, за това как би рефлектирало не само върху него, но и върху близките му. И ако и този опит се окаже неуспешен и човекът продължава да настоява, за последна спирачка бих препоръчал терапевтичен подход, наречен мотивационно интервю. Той е начин да разкрие и покаже на хората колко и какви нови и неподозирани досега неща има в живота, които биха им донесли радост, неоткрити аспекти досега пренебрегвани и стояли в сянка извън събрания до сега реален жизнен опит. Най-голямото предизвикателство в този метод е, че целта е не да ги съветвате какво и как да направят. Реалната цел е да бъдат постоянно поощрявани да действат така, както им се иска. Важно е да разберете и вие, като възрастни родители или терапевти, че това не са деца, а хора, които сами трябва да вземат важните решения в живота си, като носят пълнота и тежест и отговорност и последиците от избора си. Звучи трудно и противоречиво, но не трябва да ги обезкуражавате, дори напротив. Като майка, като терапевт, трябва да им помогнете да осъзнаят сами, че животът, който ще имат, зависи в най-голяма степен от решенията, взети от тях. Последствията имат силата до голяма степен да оформят живота им. Моята терапия, аз опитвам се да разбера какво наистина носи удовлетворение и радост на човек в живота. Разбира се, задавайки този въпрос директно на някой зависим, логично бихме получили отговор, например, кокаин. Но тогава, след този отговор, аз питам, наистина ли това е нещото, което ги удовлетворява, или това е само начин за доставяне на временно удоволствие? Огромната разлика между това и удовлетворението, което ти идва отвътре, постигайки всяка малка победа по пътя към триумфа, в процеса на това да градиш собствен живот, да се радваш на семейство, да гледаш своя деца, това е живот, който има своя собствена цел и значение.
Какво можете да ни кажете за генетиката? Тя е важна, но в никакъв случай не е основно определящ фактор за това дали дадена личност ще развие зависимост или не. Реално всички ние сами вземаме своите решения. Длъжни сме обаче да признаем, че някои хора са по-импулсивни от други са по-податливи на тревога и притеснения. Вече съществуват решения за претъпяване на тази симптоматика посредством медикаментозна терапия, но която в никакъв случай не бива да се провежда без терапия. Работата на терапевта е да помогне на човек да го насочи в правилна посока, за да разбере сам кои са истинските му важни цели за постигане в живота. Успешна терапия се провежда, когато терапевтът успява да открие цел, желана от индивида, за изпълнението на която да работят двамата заедно. Например, това да се намери добра работа, да се стабилизира достатъчно, за да може да си позволи да създаде свое собствено семейство и да отгледа собствените си деца. В такива ситуации хората се стабилизират, мобилизират и започват да дават всичко от себе си, за да постигнат целта си. Ако те разглеждат отказването като отричане от нещо хубаво, любимо, това е признак, че съществува огромна вероятност рано или късно да се стигне до срив. Вие току-що изнесохте една лекция на тема как човек може да живее добре. Изглежда сте открили тайната на личното щастие. Бихте ли я споделили с нас? Най-краткият отговор, който мога да ви дам, е, че човек трябва първо да познава добре сам себе си. Да познава недостатъците, които не може да промени и да свикне да живее с тях, като в същото време върши нещата, които му носят удоволствие, пренебрегвайки масата изкуствено наложени ни комплекси и предразсъдъци. Когато човек разбере какви са неговите емоционални потребности, било да се ожени, да кара скъпа кола, да се дрогира, всичко, което му е необходимо да се чувства щастлив, е нужда, която трябва да бъде изпълнена. Няколко пъти до сега споменах тайната на щастието, но нека не забравяме, че постигането на удовлетворение от живота далеч не значи просто да се усмихваш и да си прекараш времето в приятни забавления. Истинското щастие и удовлетворение от живота се постига чрез някои много по-дълбоки като смисъл занимания. Вие сте пример за това. Майки работят заедно, за да могат да подадат ръка за помощ на други майки, чието деца са алкохолно или наркозависими. Да помагаш на някого без да търсиш нещо в замяна. Удовлетворението, което носи успеха във вашата дейност, не може да бъде сравнявано с щастието, предизвикано от изпълнен каприз или желание. Въпреки че понякога отнема много време, усилия и саможертви, аз съм сигурен, че за вас се струва всяка секунда. Трябва да помагаме на тези хора да открият цената си, да разберат на какво са способни. По този начин, ако тази личност види, че получава уважение от нас, нашето призвание, то ще се повярва отново в себе си, ще се възвърне своето самоуважение и това ще го мотивира да повярва в силите си. Неща, които са най-засегнати при всички зависими и заради които е необходима най-тежка и продължителна работа. Thank you.